не просто показват танцова техника и умения, а отправят послания за промяна. Къде и как живеем? Къде и как искаме да живеем? Отговорите от TC World от Варна. България гласува и реши. TC World! Много се надявах да стигнем до финала, но не знаех дали ще се случи. Бяхме супер притеснени на сцената и първият път, когато казаха TC World, момичета почнаха да ме стискат. Повярвахте ли? За вас става дума. Да. И аз мислих, казаха нашето име ли? Беше супер вълнуващо. Сега като се чухме името и почнахме да пищим, може би е било малко неадекватно, но това сме ние такива истински и непринудени. Ние сме супер емоционални. Сърцето ми спря, на сцената беше голяма еуфория. Направо се вкамених от кеф. Участник TC World. Мисия, вяра. Ето аз съм. Работа, живея. Това, което показахте, деца, ме накара да съм горда, че живея в днешно време. Беше много силно, много